изгубила ми се телето, избягала ми овцата, колата ми къде са ми пръстените, кой ми прави магии. Не говорят, примерно, как да стана по-добър, как да почна да постя повече. Никой нямаше такива. Един въпрос няма зададен, как да стана по-добър човек. Въпросът е, изчезнало ми е нещо материално, къде ми е? Загубил съм нещо материално, как да си го върна обратно? Това е показателно. Значи все пак призна, че Ванга познава. Момент. Демоните знаят всичко, което се е случило в миналото. Или в повечето неща. И тя, когато каза Петър кой е, Иван кой е, виждам го там, прави това. Тя вижда неща, които стават в момента или са станали преди. Тя говори с духове на мъртви, както ги наричат тя, или демони, които й казват разни неща. Но прогностиката при нея винаги ще е неточна, понеже демоните не знаят бъдещето. Така че това е доказателство, че духът, който е в нея, не е Божия. Ето, те казват Ванга е пророчица. Не сме съгласни. Защото Ванга, ако беше пророчица, нямаше да има нищо, което да не е предсказано, да е предсказано и да не е изпълнено. Това свещеното писание го казва. Свети Серафим Саровски, един съвременен, значи от 19 век светец, в 100% от това, което е казал като неща за бъдещето, които Господ му открил, те стават след 50 години, след 70 и стават с такава уникална точност, каквато само Господ може да направи. Няма грешка, няма фалстарт. А при нея казала, ама не станала. Миналата година трябваше да почне Трета световна война, според нейните думи. Чили трябваше да бъде превзет от комунистите. Това са нейни предсказания. Съветския съюз трябваше да властва на целия свят. Това също са нейни предсказания. Няма какво да приказваме. И сам Господ казва, ако има пророк, вика в дома ти, там където си, и ако този пророк каже една дума, която не е вярна, този пророк не е от Бога. Е лъжепророк. Всъщност, за да може да обясним подобни явления с такива хора като Евангелия, е необходимо да знаем нещо, какво са демоните. Точно тези духове. Защото те, бидейки ангели, те са паднали ангели, които са служили на Бога, но са обърнали срещу Твореца. Това не може да го кажем поради каква причина е станало. Но те са запазили голяма част от своята си сила, от своите си възможности, защото Свети Серафим Саровски, когато обяснява за демоните, той каза, че най-малки от тях, защото при тях има иерархия, както и ангелски чинове им също иерархия, най-малки от тях с края на пръста си може да преобърне цялата земя. Значи такава голяма сила и мощ има, но Бог не допуска. Това е много важно да го отбележим. Защото ако демоните правиха каквото си искат, трябва да ви кажем, че не за секунди биха убити всички човеци. Има неща, които не са им дадени, и неща, които Господ ограничава. Но понеже те са духове, те знаят какво се е случило. Знаят какво става в момента, но не знаят какво става в бъдещето. Представете си един съвършен ум. И това е прогностика. Един съвършен ум, който има безкрайна памет. Ако Ванга беше жива, щяхте ли да й предложите екзорцистки ритуал, за да извадите от нея демона? Всъщност бихме се постарали. Не. Сега ще ви кажа. Аз поне бих ако бяхме в Петрич и бяхме свещеници и тя не беше наша норяж, да. Но наистина, в крайна сметка, църквата затова е и църква, има си ред. С тия апостол Павел казва в първото си послание до Коринтяни 14 глава в края. Всичко да става с приличие и ред. Значи, ако бяхме свещеници там, и аз и той, със сигурност щяхме да отидем при нея, нямаше да оставим на мира, докато не се покае. Обаче, фактът е, че тя почина без да се разкае. Така? Което е много лошо. Да. Ако човек срещне демон, как да се отърве от него, как да го избегне? Господ не ми дава да ги срещам. Но макар, че се случва най-сигурен начин е със Светия кръст. Да, с кръстното знамение, когато се прекръстим. И затова всеки християнин трябва да носи на шията си кръстче, което е от светото кръщение, защото то единствено ни пази от демоните. Ако не можем да се прекръстим обаче с ръка, мислим да се прекръстим, има същата сила. Значи това е когато не нападне страх. Господ не дава да ги срещнем, така ли? Да. Значи Господ не закрива очите. Значи, ако ние виждаме демоните, които са около нас, някой от нас ще загубят ума си. Казва, че дори ако човек види демона в истинския му вид, би умрял от страх. Да. Би умрял от страх, толкова е зловещ. Затова Бог не допуска това да стане, защото ние няма да го понесем. Но виждаме техни прояви, техни действия. Да речем, тук се говори, съм чувал и за така наречени полтъргайсти, нали? Така наречени полтъргайсти, които и в България имаше такова, в Пловдив едно и на други места, почуквания, събаря предмети. Нали, това са духове. Има в последованието на църквата, има си в Требника молитва за дом, обезпокояването на нечисти духове. Аз поне в моята практика съм
съм имал такъв случай. Веднъж ни хора, около 65 години, бяха дошли в храма, вика, отче, да ти кажем нещо, да не помислиш да се луди. Викам, не, кажете ми за какво става въпроса ми. Както вика, си стояхме, вика, оная вечер в къщи, започва, вика, да диша някой в края на стаята тежко. Диша, така се едно се мъчи. И те се оплашат. Двамата го казват. Това не е пред един човек. Да, не е пред един. И те си помислили, защото първо един го чува, вика, ти чуваш това, като се чувам, защото да не си помисля, че нещо превърта. Докато така аз чувам, а пък мъжа до този момент е бил такъв невярващ. В смисъл, че не вярва в Бога това. В един момент той си замислял. И това дишане, те го чували. В един момент идва сина им, който започва да го чува в неговия апартамент. Те са да разположени на едно ниво в тази сграда. Хората много ги дострашава. Легнали в една стая да спят и през нощта скочил сина, той е бил някъде 2 метра така едър мъж, скокнал и казал, някой вика ми мръдна леглото и въобще цяла нощ изкарали много страшно. Следващия ден идва, те ми разказват това, направихме водосвет, прочетахме молитва и нещата, всичко се... Но интересното ги питам, добре, кой живее около вас? Оказвате, че около тях живее една жена, която лее куршум, която занимава с мегелсничество. Съседен апартамент. Да, съседна сграда. Това е така, защото ми стана много чудно. Не? Това е явно демонско, дяволско, защото казва Свети Антоний Велики, основно демоните са за да плашат хората. Те това правят. Те не могат да направят друго, защото Бог не допуска. Те за това само плашат. Демоните не могат да ни навредят. Да, не могат, ако Бог не допусне. Не е много важно. И той, ако допусне, е промислително. Не допуска да не нападат физически. Да. Иначе би било страшно. Какво да кажем обаче на хората, които 90% става дума винаги за здраве. Доктора не може да помогне, медицината дига ръце, църквата е някъде в страни и те намират, защо път да не се пробват? Може и да помогнат на този принцип. Да, имам съвет за тях. Какво да кажем? Понеже вярвам на думите, които Господ е казал, той казва така: Божията сила се проявява в немощ. Ако ние не търсим помощ от враговете на Бога, а покажем пред Него нашата немощ и искрено повярваме и се помолим, Господ може да ни отмине тая чаша. Но все пак да не забравяме това, което сам Господ се е молил в Гециманската градина. Нека вика Господи ми отмине тая чаша, но да бъде не моята воля, а Твоята. Да споменем няколко добри, позволени ритуала, с които къщата, здравето и живота на човек биха могли да вървят, да минем на положителната част. Примерно тамян вкъщи, да знам, такива съвети, които вие давате на своите енорияши. Първият съвет, който ще го дадем, предполагам и отец Силвестър, е това християните да направят пост, да се изповядат, да се пречестят. Това е най-важното нещо, за да може Божията благодат да бъде върху нас и тя да ни пази. Но какво да направим конкретно за дома? Има се чин за освещаване, за благославяне на дом, където се извършва водосвет. Помазват се чин, ред за освещаване. Аз казах, че използвам много архаични думи и не разбират хората. Да, може да така, но в които се помазва, също освен, че се поръсва със светена вода и се помазват четирите краища на къщата. С осветен лей се правят кръстове, които кръстове са всички стени и те, нали, това е като нас, който ни пази. Защото не може не може да накараме хората да бъдат добри, да ни не завиждат и така нататък. И затова има такива, които, нали, поради завист, поради други причини се опитват да правят зло на някого. Отиват при такива магове и се гледат да, нали, чрез магически действия да навредят някого. Това е нещо, което всъщност ни предпазва. Обаче, от друга страна, ние вярваме, че има духовен свят. Вярваме, че има духове, вярваме, че едните са ангели, другите са демони. Вярваме, че ангелите вършат добро и са проводници на Божията благодат. Вярваме, че демоните вършат зло. И искате хората да се изправят на тази страна на ангелите, да не ходят на тъмната страна. Защото демона на никога няма да помогне. Той е от край лъжец и човекоубиец. Добре съвет за къщите, какво трябва да не правят. Ритуалите, да. Тия не трябва да внасят в къщата си неща, които са противни на тяхната вяра. Защото или... Коран не може да има вкъщи. Препоръчваме да няма. Нито една книга, която да е противна на Бога, защото тогава благодата може да се отдели от къщата. Добре е да... Къщата е дом, къщата е храм на семейството. Нещо свято е за един християнин. И в това свято място трябва да се държат само добри неща. Хората трябва да знаят, че православието не са в... Това няма нищо общо с православието и с християнството. Лея на куршум,
Гледане разни такива неща. И категорично Тамяна вкъщи, трябва ли? Могат да си палят тамян, да. Хубаво е да речем и по ръствениците на вода да запалим тамян. Поне, примерно, веднъж седмично в неделен ден, нали, да има запалено кандило да гори. Но това, което освещава най-много човека, е молитвата му с Бога. Значи той да общува с него. Понеже ако не общуваме с някого, как ще искаме от него после нещо? Това е въздуха за душата ни. 168 часа има в седмицата и нека да се направим сметка колко часа ние общуваме с Бога. И да видим после, защо Господ не изпълнява пък молбите ни, когато видим зор. Какво казвате на всички тези, които се представят за феномени магиосници, ходжи и гледачки, баячки, вещици? Аз ги наричам вещици. Ами, две неща. Аз бих казал. Едното е spero sic vivamtum mortum non erubescam. Надявам се така да живея, че като мъртъв да не се червя. Да имат предвид, че ще застанат пред Твореца и ще дават сметка за това, което правят в момента. Нещо да добавиш? Аз да добавя, покайте се, защото се приближи Царството Небесно. Това са думите на Господ Исус Христос. Еми, честит празник, момчета. Да, Христос възкресе. Христос възкресе. Христос възкресе. Светът се крепи на логиката и на правилата, дадени ни от Господа и от пророците, но забравени от хората и децата им. Искам да подкрепя тия двама братя чернорисци. Аман от врачки, магии, баячки и феномени. Народът е прост, живота може да е тежък, скучен, но това не означава, че трябва да поудяваме и да се даваме на дявола всеки ден. Да не вярваме на доктора, а да ходим на баячка да ни лекува от апандесит. Аз нямам толкова вяра като тия двамата, разбира се, но мога поне да ви кажа, този горе ви даде свободната воля и вие трябва да изберете в коя войска да застанете. А за демоните и феномените има само един принцип. Внимавайте коя врата отваряте, защото през нея може и да влезе някой. И той ще влезе у вас. След малко отец Силвестър ще ви прочете любимите си стихове от свети Йоан Златоуст. Това от нас за Великден и правете му сметката. И имайте търпение и за неговото име издържайте и не се уморявайте. Де ти е смърт е жилото, де ти е аде победата. Възкръсна Христос и ти биде повален. Възкръсна Христос и паднаха демоните. Възкръсна Христос и се радват ангелите. Възкръсна Христос и живот се въдвори. Възкръсна Христос и ни един мъртвец не остана в гробовете, защото, като възкръсна от мъртвите, Христос стана начатък на умрелите. Той пръв възкръсна като глава, а потир Него в свое време ще възкръснем всички ние, Неговите членове. Нему слава и държава во веки веков. Амин. Това е... Няма какво повече да се каже. Благодат Господа нашего Исуса Христа